Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тъй като сме близо до 300к, искам да видя дали след този клип ще успеем да ги съберем. А сега, приятно гледане! Айде да започваме, дами. Айде. Мустакати, дами, такива. Добре, това е една прекрасна полянка. Добре, полянка е, да. Много хубава полянка. Ако има една така река. Познахте, че е река, нали? Да. Е, така, добре. Обичайте. Тук с skin tone, айде така ще го направим, има едно детенце. Така, което е дигнало ръце. Така, и гледа... Само е шапката и гледа ангел нагоре. Ти си ангел, така. Тук има слънце. Така има високо, тук има слънце. Това се опитва да ослепее като гледа към слънцето. Така. И детенцето... Това беше тежко! Ай, кажи ми как се сети въобще преди да е направил каквото и да е било, Василе. Е... Това трябва да видя обаче как изглежда, остави в играта да го избере. Това не знам как ще го нарисувам. И също ако си е разперила ръцете, ето това са ръцете. Да, тотално се сетих какво е, обаче не знам как се казва. Ето така. Нека видим. Така. И това е... Пелерина! Да, ето как беше. Това... Е, бай ви монстъра. Той е широко усмихнат. Сега да му направим носа. Опала. Така. Е. Краченцата. Прекрасните ръчички. И... Те държат нещо. Много хубаво. Моля, реснички отстрани. Ренде. Не, това е опаковката. А, и това е много черно. Чак, аз чипс не имам. Кво е това? Опа! Айде, направи ме да не кажа. Сега ще го оправим споко. А, така. Опа. Тук можем да добавим... Манджа. И обикновено има някакво сладичко. Моля. Чакай, това не се казва така. Това се казва целувка, Василе. Не. По принцип са кафяви или черни? Мъфин, о боже. Еми, мъфин е. Не, това първото не е мъфин. Не, това не е мъфин. Ама нямаше как да ви го направя по-така. Добре, значи Прото сега. Това е Васил. Така. Това е една хубава ангел шапка. Носи едни очила. И отива с ключ към неговия. Ето така ще нарисуваме Мерцедес. Ей. От джоба му падат. А ето това тук е един златен пръстен. Така, а тук имаме един тротуар. И тук протегнал крака. Гази! Който се облегнал на стената. Дурмо, няма да правиш така. Този стига хъркаве. Няма да ви подсказвам въобще. Въобще няма да ви подскажа. Не заслужавате. А затвор ли? Да, за... А знаеш какво? Може и за това да мине. А не, чакай, по-скоро. А what? Какво е това? Как трупа позна? Не знам. Не искам и да знам. Знам как познам. Айде! Това е затвор след училище.
Затвор след училище. Да. Университет. Е, освен университет. И тук има едни хорица, които обичат да го посещават. Какво? Съвсем скоро и монстъра ще го посети това място. Професор, еми какво освен професор? Учител. Монстъре, монстъре, ти ще си останеш ученик цял живот. Студент, абе, аре моля ти се, бе, близко до професор било. Еми, близко са, професор е на катедрата. Да, сигурно. Аз викам, че някакъв колега на професора, примерно. Това е една писта в GTA. Е, не! Това тук е монстъра. Това тук някъде е Васил. Това е посоката на движение, само това да кажа. Тук е финала. Хайде, аз няма да се рисувам, за да не кажа какво се хората. Е, да, то няма място за тебе, вече много си носно напред. Напротив? Добре, айде, аз ще се нарисувам тук. Не е, дава една обиколка назад обаче. Не, не, не. А, значи... Това тук е шал. Една обиколка, ама ти не си тръгнал, значи, въобще от старта. Това тук е BG Monster. Който е... Айде, тук може да сложим, наравно може да сложим и крадеца. Аха, сигурно. Той няма значение. Тук е Васил. Той изостанал само защото се ударил някъде. А това е монстъра. Ба! Ба! Какво бабе? А, монстър е бавен! Добре, добре. Тази монстър! Не е в настроение. Това е количка. Тъпка до ще ми се върне, нали? Абсолютно. Това е сапчко на турбо. Много приятна, хубава, препоръчвам ви да си купите такава, ако искате да умрете на пътя. Ето един кран сега. Да, общо взето горе-долу така стоят нещата. Това разбира се е пътя. Ще пуснат едно нещо върху колата на турбо. Yes, yes, yes! Сега е време и аз да направя един автомобил. Опала. Айде, прави си мизерното Ауди. Чакай бе. Какво направи бе това не е кола? Какво е това? Не ми се смей на колата. Това не е кола, това не няма как да се смей на нещо, което не е това, което казваш, че е. Направо е чудесна колата. Муцка. Е, прилича на носа на баба Шапокляк. Така. И монстъра мисли му е нелогично. Защо фара му е... Напротив, много логично мисля. А защо фара е така увиснал? Ми не знам. Защо не си направиш просто предница? Амале, какъв израстък направих! Ай, ай, колко е голям! А, отзад е турбо. Турбо толкова ли ти е голям? Я нарисуваме да карам колата. Ковчег. Не, ковчег, в катафалка. Като видях кръщето отгоре, веднага се сети. Това тук е монстъра. Разбира се. А това тук е един телевизор. На този стол седи един Васил. И двамата правят едно и също нещо. Който включи. Как не е ядосване? Как се сетих, боже! Защото ми напомни на моето! Плачене. Мале, монстър ще те убие след това. Кълнене. Не, не, кълненето ще е след това. Ето не е кой това? Шайни, шайни, разбира смисъл, блестиш. А! Не му стигна една секунда! Тук имаме коментатори. Сети се първо, че трябва да има нещо общо с турбо. Този държи сапун без причина. Добре! Това е колата на турбо. И съобщават, че се е преобърнал. Но много тежко. След като е загубил състезание срещу великият и неповторим голямия F X.
няма да казвам повече. Така, това да кажем, че е било SAP, защото вече не е. Да, тук малко части са изпопадали, разбил се автомобила. И тези какво правят? Ще се направи жълт. Ма разбира се. О боже, аз съм изпуснал една буква, колко съм зле. Не казвай нищо, сега ще вземе точки. Взе 50 точки. Да, ма ще ме, пак ме води. Сега заради тя 50 точки. Така, добре дошли в Сахара. Това е джипче. Това не е джипче. Има... Това е... Табела. От 23 век автомобил. Ааа! Не! Готов. Какво ти е готовото? Не си познал. Моля? Чакай, как бе? Ами така. Виж хубаво, виж хубаво, копираме от интернет или не точки. Не, написах го и после написах го със се и сега го копирам. Какво е това? Ти си сложил двоеточие! Не! Браво, монстъре! Отказвам се! Така, не! Влизам не! Обратно, за да нямам, да имам 0 точки, лефтнал съм и затова няма да спечеля. Това е причината. Хората разбраха вече. Само единствено това е причината. Да. Човек, копирах си го след като го написах съвсем, майка ти! А, ето хора, имам 0 точки, бях на първо място преди това, съвсем случайно лефтнах. Да. На 100%. Съвсем случайно. Трубо, това ли е? Да, това е. Упс. Сериозно ли? Мисля, че съм го написал. Еми, много мислиш. Добре дошли в хотел... Шадла. Да, така. Шадла Хекс. Тук имаме един чичка, който бачка 24-7. Това е монстра. Така, този човек работи нон-стоп, защото монстра няма как да се махна там. Защото съм трудолюбив. Тук ще се махна, сега да видиш дали няма как. Количка, на която имаме закачалки. Ето така. И отдолу на тази количка ще направим естествено малки комички. Тук, разбира се, се редят хората, които чакат, за да се запишат в хотела. Е, какво е това са? Няма какво да е това. Еми, не знам. Не ми по каквото и да е, няма такова. Добре. Рецепция, ама разбира се. Е, какво ти направя по-очевидно? Еми, добре, аз знам, че е рецепция, ама не се сеща ме го напиша. Е, това е твой проблем. Оу, yeah! Оу, yeah! Точно така, монстре! Точно така! Точно така ще го правя, да ви е яко. Какво? Добре, че знам монстъра как не можеш да рисува и си спомним от предните пъти. Това е къщичка за кучета с... Гад! Гад! Тък му го пишех! Тък му го пишех! Добре, джиджи. Никакво джиджи, първо мразвате, ще видиш. Накарахме монстъра да лефне. Ще те кикне от разговора. Денят е пълноценен. Ще те кикне от разговора. И аз те обичам. Махай си го тук, изчезвай. А, не мога. Мале, монстъра жестоко го отказахме. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!